През есенния полусезон отборът беше начело след седмия кръг на трета дивизия. Футболистите показаха силна игра срещу отборите на Каварна, Тервел и Спартак Варна. Това, което направих момчетата и аз, което направихме през първия полусезон, ти би трябвало да се срамували. Лично за мен положителните емоции бяха много повече от отрицателните. Събрахме отбора от нулата. Втория полусезон, миналата година, резултатите не са били както трябва. Аз не знам какво беше да убеждавам футболистите да дойдат да играят в нови пазар. Финансови неуредици са причината както за напускането на досегашния треньор, така и за кризата в отбора. Ръководството в лицето на кмета, управителния съвет направиха всичко възможно, за да играе първия полусезон. Обезпечиха отбора финансово, всичко не е платено от до. Това, че примерно хората си направиха сметка, че нямат финанси, с които примерно да издържат този отбор и че не иска да влиза в некоректно спрямо треньори и футболисти, не означава, че те са направили нещо лошо. По думите на Димов, всички футболисти от Варна и Шумен, които я довел, вече имат други отбори. Потев ще играе през пролетния сезон с юноши и местни футболисти.